Здравейте. Yeah, it's not been an easy. Someone told me 200 days I've been here. Не бяха лесни тези 200 дни, откакто съм тук. Чувствам се, даже сякаш е по-дълго. Чувствам, че съм дошъл тук преди 5 години. Всички са в добро настроение, когато започнат празниците. Идва време да си отидеш вкъщи. Освен това, спечелихме последния матч. И това завършва картината добре. Да започнем отзад напред. Първо с матча, последния матч срещу Ботев Пловдив. Един много труден матч и заради съперника, и заради условията. Този сняг, който падна в деня на матча. Доволен ли сте по начина, по който отбора успя да завърши по сезона, да завърши годината? Успяхте най-после да победите отбор, който е в челото на класирането. Отбора имаше трудности с това срещу първите 6 отбора, да кажем, но сега го направи. Как? Well, it's not the only game that we won against the top 6 teams. Това не беше единствения матч, в който спечелихме срещу отбор от първата шестица. Беше доста важен успех. Не заради това с кого играхме, но и за това, че Лудогорец печели всичко. Трябваше да запазим самообладание в снега, в тези условия, в които се намирахме. И за двата отбора единственото важно беше резултата. Много сме щастливи, че завършихме първата част от сезона с 3 точки. So we are very happy that we finished the first half of the season with 3 points. Доволен ли сте като цяло от полусезона? Имаше и върхове, и спадове. Успяхте ли да намерите баланса? Look, in this job people are never happy. You know, anything short of perfection, there's always complaints, negativity, but also things to analyze and things to improve. От тази работа хората не са щастливи. Всичко трябва да е перфектно и ако не е, има негативизъм. Има неща, които трябва да се анализират, да се подобряват. При положение, че имаш по-малко от 60 точки след 20 мача, а ние имаме по-малко от 60 точки, то няма как да сме напълно доволни. Вече казах какво мисля. Нашата позиция в първенството е реалистична. Определено сме по-добре от Левски и таблицата в класирането показва това. Продължаваме да не сме на същото ниво като Лудогорец. Класирането показва и това. Мисля, че позицията ни е реална и мнението ми е, че точките не са много реалистични. Не вярвам в конспиративни теории, но имахме липса на късмет. Ако в България имаше система ВАР, позициите щяха да са същите, но Левски щеше да е много по-далеч от нас с точките. Не вярвам в теории на конспирацията, както казах, но те имаха невероятен късмет и с ключови съдийски отсъждания. Освен това, щяхме да сме по-близо до Лудогорец. Те също имаха много повече късмет в мачовете си, отколкото ние. And I think we would be closer to Lodogorets because they also had, again, no conspiracy theories, I will say, a lot more luck in a lot more games than we did. Започнахте темата с съдийството. Видяхме и вашата реакция преди няколко седмици при едно от отсъждението, точно срещу Лудогорец. Толкова ли си могат българските съдии? Имате опити от други първенства или просто има конспирация, както казвате? I'm not a believer in conspiracy theories. I also don't think I'm the best person to ask about the, you know. Не вярвам в теориите на конспирация, както казах. Не съм най-добрият вариант за човек, когото може да попитате за българския футбол, за съдийството, за комисиите, за българския футболен съюз, за нещата зад сцената. Наистина си нямам идея, защото съм тук от 6 месеца. Чух много истории, но за мен това са само истории. Чувствам се без късмет, но имайте предвид, че аз съм пристрастен. Чувствах се без късмет и срещу Копенхаген. Трудно е да вярваш в конспирации, що се отнася до Лига Европа. От лична гледна точка, се надявам тези неща във втората половина от сезона да не се случват. Искам да имам някой голям европейски матч. Или тук, или с някой друг отбор, може би след 5 години.
в който моят отбор да вкара от засада и така да се класираме напред. Чувствате ли, че отбора е умишлено ощетен според вас и заради това не се намира толкова близо до Лудогорец и по-далеч от Левски, както казвате? I don't know. I personally have felt hard done by in a few matches. Some other matches. Не съм сигурен. Не знам. Персонално се чувствам ощетен в няколко мача. В някои други мачове видях, че съдиите не са неутрални, но се справиха добре, на добро ниво. Аз обаче съм пристрастен. Винаги виждам късмета, който имат Левски и Лудогорец. Мисля, че генерално прекалено много се говори за съдиите. Случва се след почти всеки мач и това е лошата страна на нещата. Навсякъде го има. Винаги ще се греши от страна на съдиите. Това поражда дискусии, но навсякъде в Европа е по-малко. И освен това в доста по-различен тон. Няма нищо криминално и конспиративно. Elsewhere in Europe it's less and in a very different tone. There is no criminal or conspirative insinuations, you know. But this is not something that I'm going to solve. Всички говореха за това как сте реагирали при даденото продължение от 2 минути срещу Лудогорец. Емоция ли бе? Израз на емоция да седнете на пистата, да реагирате по този начин или наистина бяхте възмутен и реагирахте? Look, that wasn't the cleverest thing to do, you know. And in hindsight I can say the referee had a good game in this. Това не беше най-умното нещо, което можеше да направя. Сега, когато отмина време, мога да кажа, че реферът направи добър матч. Този човек е добър съдия, когато иска да бъде. Може би е най-добрият в България. В този матч той искаше да свърши добре работата си и го направи. Странно решение за допълнителното време, най-вече заради контузиите. Но не е толкова важно и то не променя реално нищо. Аз съм човек, който се съревновава и съм такъв тип, че на ринга искам да ухапя всички, което не е хубаво нещо. Това не е извинение за това, което направих. Не мисля, че е нещо, кой знае колко драматично. Това е нещо, от което трябва да се получа. И за бъдеще да бъда по-спокоен, да се държа по-професионално. It's not an excuse for what I did. I don't think it was so dramatic. I was suspended for a game. I'll learn from this, move on and try to be calmer and more professional in the future. Кой беше мача през тези 6 месеца, за който съжалявате, че не сте успели да спечелите? Дали тук в първенството или пък в Лига Европа, тъй като и там отбора? All of them, you know. When a cycle of games is finished. Всичките. Когато цикъл от мачове приключи, не знам дали всички са като мен, но когато започвам да анализирам тези срещи, все са някъде в мозъка ми и не излизат от там. Постоянно мисля за мачовете, които не сме спечелили. За Пловдив, за Берое, за Копенхаген, Левски, Славия. Това са мачовете, за които мисля постоянно. Не знам кой може да е по-разочароващ от друг. Копенхаген беше най-големия мач, повече от този с Левски. От всеки един от тях боли по някакъв начин. От тук нататък със сигурност ще мислите да подобрявате състава. Да очакваме ли много нови футболисти в ЦСКА през зимата? I'm not going to be improving anything. I always say this. This is not my club. It's not my money. I'm just an employee. I have bosses. Нямам да подобрявам нищо. Винаги казвам, че аз не съм собственик на клуба. Това не са мои пари. Аз съм просто служител тук. Имам си шефове и служа на тях. Всеки треньор иска да има по-добри футболисти и по-добър отбор. Имаме много способни и интелигентни хора в клуба и тяхната работа е да планират състава на отбора. Аз мога да дам своето мнение и съвет,
но решенията накрая не са мои. Това, вярвам, е начинът, по който сериозен клуб би трябвало да функционира. Ще има трансфери и промени, но не очаквайте да бъдат много. As in every transfer window, I'm fairly certain there will be some changes, but don't expect many. От какви футболисти се нуждае отбора като постове? I'm not going to give you these headlines. I'm sorry, you guys make enough headlines on this issue without. Няма да ви дам това заглавие. Съжалявам. Няма как да ви кажа позиции или пък някакви имена. Окей. Тези 6 месеца как ви се отразиха? Казахте, че имало и напрежение, и трудни моменти. Щастлив ли сте сега, след половин година, като треньор на ЦСКА? You know, actually, you're never completely happy in this job unless maybe, you know, you win everything. Not all the games, but all the trophies at least. Никога не можеш да си напълно доволен от тази работа, освен ако не спечелиш абсолютно всичко. Не всички мачове, но всички трофеи. Мисля, че изиграхме реалистичен половин сезон. Направихме много правилни неща, развихме някои, подобрихме и развихме индивидуалните възможности на някои от играчите, което винаги е много важно, особено когато си клуб като ЦСКА, който продава. Все още имаме да извървим дълъг път. Тази работа е свързана с прогрес и подобряване. И аз се надявам, че ние ще постигнем това. И ще изиграем по-добър втори дял от първенството в сравнение с първия. Make this progress and improvement and play a better second half of the season than the first. Ще успеете ли да направите този отбор по-добър, ако, например, някои от добрите играчи си тръгнат? Казахте, че ЦСКА е отбор, който може да продава, ако има оферта. You're always asking me almost rhetorical questions. Of course it's not easy if your best players leave at every transfer window. Почти винаги журналистите ми задавате риторични въпроси. Естествено, че не е лесно, ако най-добрите футболисти напускат във всеки трансферен прозорец. Но това не е нещо ново. Интересните за продажба играчи в други клубове винаги са най-добрите. Това е реалността в българския футбол и в ЦСКА също така. И това не е някаква тайна. Очаквано е, аз няма да съм изненадан, ако двама или трима от най-важните ни футболисти напуснат клуба. И както се е случвало и преди, ще се опитаме някакси да ги заместим с по-малко пари, но да притежават същата класа. Това е трудно, но не е невъзможно. Replace them with less money but somehow have the same quality, which is difficult but, you know, not impossible. Може ли ЦСКА да се бори за титлата с Лудогорец, да се пребори, тъй като със сигурност всички фенове искат да видят ЦСКА шампион? Sure, I think maybe they want it a little bit too much. It makes things difficult. I understand this. Те искат твърде много. Това прави нещата трудни. Разбирам тази любов и страст, но трябва да придържаме курс на реализъм. Имам предвид, че да бием Лудогорец ще е, не мога да кажа чудо, но една много голяма изненада. И ще шокираме хората в Европа. Всички ще говорят за това. Ще бъде нещо подобно на това Штурм Грац да завърши преди Red Bull Salzburg в Австрия. Не е невъзможно, но ще е нещо, за което всички ще говорят. Това е една от причините да съм тук, защото харесвам такъв тип предизвикателства. Харесвам и да проправям пътища и мечтата ми е да направя това. Мечтите понякога се случват, но както знаете, не много често. Други клубове са го правили в други първенства, но тук е малко по-трудно и не се очаква. Other clubs have done it in other leagues, but here it's almost expected, you know, and this makes it a little bit difficult. Толкова ли голяма разликата в класите между ЦСКА и Лудогорец? В класите на отделните играчи, в организацията на самия клуб, може би? I don't know, I think, like I said, we have some very clever people inside this club.
probably more clever than Ludogorets, so, but those guys are not stupid either. Както казах, имаме някои много умни хора в клуба. Може би много по-умни от тези в Лудогорец. Това е бизнес. И тук парите говорят. Не знам точно цифрите. Ти си журналист. И можеш да опиташ да намериш реалистичните измерения на бюджета за играчи на Лудогорец. Какъв е на ЦСКА? Какъв е на Левски? И кой на какво ниво е? Знам, че на Лудогорец е най-голям, но наистина не знам цифрите. I think the difference is considerable, yeah. Как се работи с собственик като Гриша Ганчев? Имахте ли трудни моменти, когато отбора претърпя някои загуби, като отпадна от Лига Европа? Среща ли разбиране той вас? No. I mean, my boss is a very interesting character. I don't know how you guys... Имам предвид, че моят шеф е много интересен характер. Не знам как вие го представяте навън и не го казвам, защото ми плаща заплатата, но той е много симпатичен човек. Не сме имали стресиращ или някакъв голям конфликт. Той е много темпераментен и обича клуба, обича да побеждава. Не е щастлив, когато губим, но никога отношението не е лично и не сме имали някакъв голям конфликт помежду ни. It's never personal, you know. There's never been any major conflicts or, you know, big issues. След един матч сам казахте, че не четете български медии, тъй като там постоянно ви сменят. Имало ли е момент наистина, когато се е говорило за вашето напускане тук, било то дали сам ще си тръгнете от ЦСКА или по друг начин? No, not really. I mean, like I've said, you know, we have some intelligent people at this club and they know that Всъщност не. Както казах, в клуба има интелигентни хора и те знаят, че има много по-добри треньори от мен в Европа. За съжаление, никой от тях не иска да дойде в ЦСКА. За хората, които искат да работят тук, за тези пари е много трудно. Да се намери някой по-добър и те знаят това. За мен ситуацията е подобна. Не е лесно да работиш тук. Мога да ви кажа това. Виждам истината и знам, че имам успехи. I can tell you that, but I'm gonna see it through and I think I'll have some success as well. Отборите на Левски и ЦСКА Лудогорец винаги се говори за смяна на треньорите. Можем да кажем, че е ветровито място. Защо според вас е така и готов ли сте да останете тук дълго време? I'm happy to stay here for a while, you know, but I don't see myself finishing my career. Зависи какво имате предвид под дълго време. Щастлив съм да остана тук за дълго. Не виждам обаче себе си, завършвайки кариерата си в ЦСКА. Въпросът с треньорските смени е, че когато прегледате профилите им, някои треньори може лесно да ги уволниш и да ги смениш друг. Това е интересен проблем за мен. Знаете, че всеки забравя. Треньорът е много важен, но понякога не всичко опира до него, но и до клуба. Ако се вгледате в трите големи отбори в България, всеки от тях сменя треньорите постоянно. Мисля, че ЦСКА е най-стабилният. От всичките треньори аз съм най-много време тук. Всеки от клубовете сменя треньора си повече от веднъж на година. Колко хора са били начело на тези отбори в последните 5 или 7 години? И резултатите са все едни и същи. Все се получава едно и също. Това е нещо, върху което трябва да се помисли. Колко реалистично е ЦСКА да мечтае за дубъл, шампионска титла и купа на България, при положение, че за купата играете също с Лудогорец? The cup is closer and more realistic and the idea of the cup competition is that the team which is not
Купата е по-близка и по-реалистична цел. Идеята на турнира за купата е, че отбор, който не е най-добрият на хартия, може да стигне до финала и да го спечели. Теоретично. Това е магията на всеки турнир за купа по света. Като да играеш тенис, един тайбрейк или един сет. Ако играеш 5 сета срещу Новак Джокович, е много трудно, но в един сет може и да спечелиш. Това е голямата ни цел. Да играем този финал преди финала, както е на хартия, с цялото уважение към останалите отбори. За съжаление, ще сме гости и не сме фаворитите в тази среща. Това ще бъде ключова точка от сезона. За първенството ситуацията е екстремно трудна, защото не е лесно да спечелиш директно срещу Лудогорец. Освен това, те имат почти магическа последователност срещу кръга на малките отбори. Almost magic consistency against the so-called little teams. Само два отбора ли ще се борят през пролетта за титлата? Изключвате ли Левски след последните мачове? You know, realistically they are too far away. I think they'll admit it themselves. I think the only thing that they are fighting for, although it's реално те са много далеч. Така мисля. Смятам, че единственото нещо, за което могат да се борят, е да финишират в класирането преди ЦСКА. Това ще бъде някаква морална победа за тях. Аз не съм щастлив от това нещо. Естествено, че искам да сме преди Левски. В началото на сезона изглеждаше, че това ще бъде състезание между три коня. Три големи отбора, които ще са близо един до друг и ще се борят един срещу друг. На онзи етап от първенството шансът беше по-голям – Левски или ЦСКА да детронира Лудогорец. В състезанието между два коня, както е сега, е много по-трудно. Прилича на това, което е било в предишните години. Очевидно, тихичко ще се надяваме, може би тази година да е различна. Какво мислите за Левски, тъй като на няколко пъти през сезона казахте мнението си за тях, на някои хора от техния щаб може би не се хареса. Има ли някаква по-специална закачка между вас и отбора на Левски? Или това е просто треньорско мнение на един конкурент срещу друг? Me personally, no. I mean, I understand the rivalry, of course. It's similar to many other. Персонално за мен ли? Разбирам съперничеството ни, естествено. Подобно е на много други дербита по света. Разбирам чувствата, които имат феновете, особено когато матчът наближава и всичко е лишено от реалистичност и нещата, които се казват. Но е нещо, с което сте родени тук. За мен лично, аз не чувствам нищо от това. Не съм от София, не съм от България. Не мразя и не обичам никого. Просто си върша работата. Любко Петрович дойде в клуба преди няколко седмици. Какво мислите за него, един доказан специалист и доколко ще ви помогне на вас като опит, като качество да повишите нивото на отбора? I don't have to repeat what we already know, you know, huge experience, a lot of success. He knows Bulgarian football as well because he's worked here before. I imagine that he's going to be a big help. Няма да повтарям това, което вече се знае. Огромният му опит и успехи, също и в българския футбол, защото той е работил тук и преди. Представям си, че той ще бъде от голяма полза за клуба. Не знам как точно ще се осъществи нашето сътрудничество и как ще изглежда работата му като консултант на клуба. За мен лично, той вече помага. Идва да гледа мачове, идва да гледа тренировки. Говорим си преди това и след това също. Даде ми някои съвети. Той е бил в тази игра много дълго време и е човек, който може да види нещо само за 10 минути. А на мен, може би ще ми отнеме 3 дни да съзря същото. Любко Петрович вече ми помага и освен това е много по-аклиматизиран към българския футбол, което ще е от голяма полза. Има много сръбски треньори в България. Говорите ли с някой от тях, може би преди мачовете, когато имате повече свободно време? Познавахте ли някой от тях преди да дойдете тук? No,
No is the short answer. Not because I have anything against anyone. Това е краткият отговор. Защото не съм имал нищо срещу някого от тях. Не съм се срещал лично с някой от моите сръбски колеги преди това. Не съм имал възможност да се опозная лично с някого от тях, но виждам, че те са добри хора. Имахте един спор с сръбски треньор, треньора на Славия. Защо се получи така? Той ви нападна пред журналистите, че не сте истински сърбин. Има ли някаква лична вражда с него или това просто е било част от мача? I think it was part of the emotion of the game. The first time that he did it anyway. I mean, in the heat of the moment we all do strange things and I'm not an angel, as we all know. So I have what you do during the game or immediately after. Мисля, че беше част от емоциите около мача. Беше първият път, в който се спречкахме. В момент на такива емоции правим странни неща. Аз не съм ангел също. Това, което правиш по време на мача или веднага след неговия край, особено когато загубиш, напълно го разбирам. Не го приемам лично. За мен беше напълно изненадващо, че треньорът и президентът на Славия казаха някои забавни и смешни неща за мен. Месеци след това, смятам, че те имат някакво специално очарование спрямо мен. Целият този национализъм и неговото място е странно за мен. През 2018 година можеш да бъдеш какъвто си искаш. Няма значение къде си роден. Можеш да бъдеш където искаш да бъдеш. Да работиш където искаш да работиш. Харесвам Сърбия. И сърбите. Но не е въпросът в това. Не се чувствам комфортно там, откъдето идвам. И не е това нещо, за което искам да говоря. Чувствам се странно. I think you should be what you want to be, you know. You were born where you were born, you feel how you feel, you live where you want to live, you work where you want to work. I like Serbia and Serbians, but I think asking about this is not it's not a topic that I'm comfortable with. Coming where I come from, it's just not something that we talk about, you know. It just feels strange and wrong. Успяхте ли да заобичате ЦСКА за тези 6 месеца? Феновете са едни от най-темпераментните в България, а и показват своята подкрепа лично към вас и към отбора. Yeah, I mean, for me it's different, you know. For me the club is the people. The people that I see every day and the people that I work every day, and of course I've developed a... Да, за мен е различно. За мен клубът са хората, които виждам тук всеки ден и с които работя. Футболистите, служителите, шефовете. Обичам времето, което прекарваме заедно. Харесвам всички хора тук. Феновете също, разбира се. Те са важни и са ни помагали много пъти. Има трудности също от време на време. Хората, които срещам инцидентно, например, в супермаркета, те са винаги мили и позитивни. На стадиона обаче понякога е различно. Поведението им е различно. Какво пожелавате на вас, на клуба, през следващата година, тъй като тя ще бъде, може би, много важна? ЦСКА наистина е близо до Лудогорец. Има прях мач за Купата на България и всеки, който обича ЦСКА, вярва, че тази година може би ще бъде по-различна и ще бъде сложен край на хегемонията на Лудогорец. I've got nothing against it if it goes down that way. You know, it's gonna be difficult, but ще бъде трудно. Това, което искам да направим, е да спечелим всеки матч. Да играем в Шампионската лига следващата година. Но това е пожелателно мислене. Всички можем да мечтаем, но не трябва да се отделяме от реалността твърде много. Трябва да направим най-доброто всеки ден, да работим по най-добрия начин и какво ще стане накрая, не мога да обещая. За какво мечтаете като треньор на ЦСКА? Oh, and I dream about, you know, winning the league and being the big king of Sofia, yeah.
О, да спечеля първенството и да бъда големият крал на София. Окей, for the final, какво искате да пожелате на феновете, на отбора, може би на български, да им кажете нещо, ако разбира се желаете, за новата година, за празниците? Да, with the празниците, I forgot that somebody said it to me. How do you say it? No, I'm not so far. I'll make some mistakes and I'll end up. За празниците, как беше? Забрави го. Не съм много сигурен и не искам да направя някоя грешка. Весели празници, както се прави, празнувайте. Щастлива нова година, бъдете здрави, което е най-важното нещо. И ако сте фенове на ЦСКА, ви желая също така много успехи във втората част от сезона.